Апостоле, от теб се учим всички. Апостоле, ти пример си за нас! България! За теб била е всичко! България е всичко и за нас! Много се радвам, че тук в навечерието на този ден и днес цялата община Тунджа свежда поглед пред личността на апостола, че всички свеждаме глави пред неговото дело. Нека Левски да продължи да живее в сърцата на всеки българин, във всички детски сърца. Нека учителите да продължим да възпитаваме децата си с делото и с подвига на апостола, защото България днес има нужда от пример и от герой, а безспорно най-голямата такава светиня за нас, българите, е Васил Левски. Роден на 6 юли 1837 година в град Карлово. Първороден син на Иван Кунчев Иванов и Гина Караиванова Дъкчева. Остава без баща още 14 годишен и е принуден да напусне училище, за да помоли на майка си за прехраната на семейството. За да може да продължи образованието си, Васил Иванов дълги години слугува на войче си Василий. Отначало като послушник, а по-късно постриган за монах. Това му дава възможност да ходи по селата, да узнае по-добре народната мъка и неволя. Войчето не изпълнява обещанието си да го изпрати да учи и Васил е принуден да изхвърли омразата му раса. Преминава в Сърбия, участва в легията на Георги Сава Раковски. Тук спечелва и името му Левски. По-късно става знаменосец в четата на Панайот Хитов. След това Васил Левски започва своята апостолска дейност от село на село, от град на град, под най-различни имена. Той организира народа за борба и всички го посрещат с любов и уважение, но и врагът не спи. Той ходи по дирите му с една задача да го лови. Я кажи, народе мой, кой те теб спаси от робските беди в тези мрачни дни? Не беше ли това синьокият учител, наричан от народа дякона спасител? Събирал той приятели от поробената страна, с предатели коравни, правил си шега. Родината свободна да види той мечтал, геройство да извърши, живота си той дал. Апостолът крепи и нашите сърца, навеки ще го помним като борец за свобода. Наричаме го Левски и помним го с любов в мечите наши детски и за свобода е зов. Безсмъртни са словата на този смел герой, борбата му е свята с подвизи безброй, а пламъкът на Левски в сърцата ни гори, в очите наши детски и в бъдните ни дни.